Ако познавате някой, който продава тристаен или по-голям апартамент в София, моля незабавно го свържете с мен, за да получи гарантирана защита от финансова загуба чрез безплатен анализ от професионалист на цените на недвижимите имоти в неговия район към момента на продаване. Освен това, клиентите на К5 имоти получават между 7 и 16% по-висока цена, ползвайки нашите посреднически услуги, които отдавна са доказали своята ефективност. Аз се казвам Антон Илиев и имам зад гърба си повече от 18 години практически опит и непрекъснат трудов стаж на първа линия в продажбите на недвижими имоти. Ако искате да сте в течение на всичко, което се случва в сферата на недвижимите имоти в София и в страната, абонирайте се за нашия YouTube канал, последвайте ни в Facebook, последвайте ни в TikTok, последвайте ни и в VBOX.